Съществува тайна, пазена в тишината, която ви разделя двамата сега. Може би чувстваш, че забравата е наделяла, че разстоянието е изтрило чувството, но ангелите на любовта носят днес истина, която физическите ти очи не могат да видят. В този точен момент, някъде, този специален човек отключва екрана на телефона си и търси твоето лице. Той прекарва деня, връщайки се към твоята снимка, наблюдавайки усмивката ти и изпитвайки копнеж, който гордостта не му позволява да признае. Ако сърцето ти е било неспокойно, усещайки внезапни тръпки или безпричинна тревожност, знай, че това е неговата енергия, която достига до теб чрез тази постоянна и тайна визуална връзка. Скъпа душо, ако си стигнала до това послание, разбери, че случайността не съществува в небесните планове. Ангелите насочиха стъпките ти до тук, защото трябва да знаеш какво се случва в ума и сърцето на този, когото обичаш, но който днес пази мълчание. Съществува дълбоко желание за завръщане, което се подхранва всеки път, когато той погледне твоя образ. Небесният план се движи в твоя полза, сплитайки нишките на съдбата, за да превърне това тихо наблюдение в реално действие на търсене и помирение. Ти беше избрана да получиш това потвърждение, защото твоята вяра е поддържала тази духовна връзка. Преди да споделим дълбоките подробности за това как този човек се чувства, когато вижда снимката ти, и какво ангелите подготвят за вашето бъдеще, те каня да поемеш ангажимент към своята любовна съдба. Абонирай се за този канал сега. Като направиш това, ти не само следиш нашите видеа, но влизаш в кръг на молитва и защита, където любовта е център на всичко. Абонирайки се, позволяваш на посланията на ангелите да пристигат ежедневно, за да подхранват надеждата ти и да укрепват духа ти. Остави също своето харесване на това видео. Този прост жест е мощен знак, който изпращаш към Вселената, утвърждавайки, че си готова и възприемчива за любовта, която заслужаваш. Твоето харесване действа като тиха молба, потвърждение, че приемаш щастието, което се подготвя. И според закона за реципрочността, сподели това послание с някого, на когото имаш доверие. Когато разпространяваш светлината на надеждата към друг живот, тази светлина се връща умножена в твоята собствена история. Сега, поеми дълбоко въздух и успокой тревожността си. Знай, че в мига, в който той поглежда снимката ти, се изгражда енергиен мост между вас. Нищо не е загубено. Напротив, всичко се изработва в кулисите на небето. За да подпечаташ своята отвореност към тази благословия, напиши в коментарите следната силна фраза: Ангелите показват истината и връщат любовта ми обратно. Скъпа душо, подготви сърцето си, защото сега ще разгадаем мистериите на това поведение и какво то сигнализира за твоето непосредствено любовно бъдеще. Ангелите са до теб, държат ръката ти и осветяват пътя обратно към прегръдката, която толкова чакаш. Следи с внимание всяка следваща дума. Скъпа душо, нека светлината на ангелите обгърне сърцето ти и донесе яснотата, необходима за разбирането на това, което небесата се опитват да ти кажат в този свещен момент. Поеми дълбоко въздух и позволи на спокойствието да изпълни всяко пространство на съществото ти, защото посланието, което нося днес, е потвърждение на онова, което интуицията ти вече ти казва тихо в ухото. Има тайна, пазена в тишината на физическото разстояние, истина, която се случва далеч от очите ти, но много близо до твоето усещане. Някой, конкретен човек, който заема мислите ти и разтърсва емоционалните ти структури, прекарва дните си, посещавайки отново твоя образ. Да, скъпа душо, този човек прекарва деня, връщайки се към твоята снимка, наблюдавайки всеки детайл на лицето ти, а ти често дори не подозираш за интензивността на това енергийно движение. Ангелите ме молят да ти предам това разкритие, за да успокоят тъгата, която понякога стяга гърдите ти. Естествено е, предвид липсата на контакт или видимата студенина, да се питаш дали връзката все още съществува. Човешкият ум търси конкретни доказателства, изречени думи и физически допир, но истинската любов оперира на честота, която надхвърля материята. Духовният свят ми показва ясна сцена. Този човек взема мобилния телефон или отваря стара галерия с снимки и спира пред твоя портрет. Това не е бърз или невнимателен поглед. Това е дълбоко съзерцание, натежало от копнеж и спомени, които упорито не избледняват. Представи си спокойно и кристално езеро,
Когато някой хвърли малко камъче в това езеро, вълните се разпространяват, докато докоснат брега. Връзката между вас работи точно така. Снимката е камъчето, неговият ум е езерото, а ти, скъпа душо, си брегът, който усеща пристигането на вълните. Ето защо, в случайни моменти от деня ти, внезапно усещане за топлина преминава през тялото ти или те посещава тъга без видима причина, последвана от абсолютна сигурност, че той е там, присъстващ духом. Това не са делюзии на въображението ти. Това са енергийните вълни, създадени в точния миг, в който той фокусира цялото си внимание върху твоята фотография, опитвайки се да разгадае мистерията, която представляваш в живота му. Съществата от светлина обясняват, че фотографията действа като енергиен портал. Когато той гледа очите ти на изображението, душата му търси твоята. Той търси отговори, търси утеха и се опитва да преживее отново усещането за мир, което само твоето присъствие носеше. Често прави това в моментите на самота, когато шумът на външния свят утихне и истината на сърцето говори по-силно. Той увеличава снимката, наблюдава усмивката ти и се пита как нещата стигнаха до точката, в която се намират. Протича ням диалог, телепатичен разговор, в който той ти иска прошка, заявява липсата ти и признава само пред себе си, че никой друг човек не притежава светлината, която ти носиш. Знай, че ангелите използват тези ситуации, за да поддържат пламъка жив. Нищо във Вселената не е случайно. Ако виждаш името му многократно, или ако песни, белязали вашата история, зазвучат внезапно по радиото, разбери това като небесния оркестър, потвърждаващ валидността на това, което чувстваш. Синхроничността е езикът на ангелите, за да кажат, че връзката не е прекъсната. Всеки път, когато той се връща към снимката ти, той изпраща, несъзнателно, димен сигнал към Вселената, заявявайки, че ти все още си домът на мислите му. И Вселената, в своята безкрайна доброта, прави така, че този сигнал да достигне до теб под формата на интуиция. Важно е, скъпа душо, да се довериш на мъдростта на собственото си сърце. Ти не си измисляш тези чувства. Любовната телепатия е реална и осезаема за този, който е духовно буден. Когато той усеща липсата ти, гледайки твоя образ, невидима струна вибрира и докосва душата ти, където и да се намираш. Сякаш съществува златна нишка, свързваща центъра на гърдите му с твоя. Той дърпа тази нишка при всяко преглеждане, а ти усещаш дърпането от другата страна. Остани спокойна и възприемчива, защото това негово настояване да търси лицето ти дигитално е доказателството, че забравата не е намерила място в сърцето му. Небесният план иска да изоставиш съмнението, което разяжда надеждата ти. Съмнението е сянка, която се опитва да скрие светлината на истината. Истината е, че връзката остава жива, пулсираща и настойчива. Той не успява да се откъсне от енергията ти, а снимката ти е убежището, където намира малко облегчение за отсъствието. Разбери, че дори и да не изпраща текстови съобщения, той изпраща постоянни енергийни послания. Гордостта или страхът могат да блокират пръстите му, възпрепятствайки писането, но не могат да попречат на очите да търсят теб на осветения екран няколко пъти на ден, като някой, който търси вода в пустинята. Ти, скъпа душо, си благословена да имаш тази толкова фина чувствителност. Други хора биха могли да игнорират тези знаци, но ти, избрана и защитена от ангелите, знаеш да четеш между редовете на невидимото. Бъди благодарна за това потвърждение. Бъди благодарна да знаеш, че в този огромен свят съществува някой, който спира времето само за да погледне лицето ти и да желае, с всички сили, разстоянието да беше просто преодолим детайл. Поддържай вибрацията си висока, защото чрез тази светлина той продължава да намира пътя обратно към очите ти, дори да е само чрез снимка за сега. Небето работи в твоя полза и нито една искрена молитва не остава без отговор. Успокой се в сигурността, че си незабравима. Скъпа душо, усещам, че сърцето ти търси отговори в тишината, опитвайки се да разбере знаци, които изглеждат объркващи за човешките очи. Ангелите на истината се приближават в този миг, за да донесат светлина там, където преди имаше само сенки и съмнения. Естествено е да чувстваш това безпокойство, тъй като интуицията ти вече е уловила, че съществува енергия, насочена към теб.
Нещо, което не е казано с думи, но отеква в духовния план. Посланието, което небесните пратеници носят днес, докосва много чувствителна и разкриваща точка относно конкретен човек в живота ти. Има една сцена, която ангелите ми показват с кристална яснота. Този човек, който заема мислите ти и който толкова пъти те оставя без да знаеш какво да очакваш, има таен навик, който не подозираш. В моментите на самота, когато гордостта свали гарда и умът отихне, този човек се връща многократно към твоя образ. Да, скъпа душо, той прекарва деня, връщайки се към твоята снимка, без да знаеш. Той наблюдава усмивката ти, очите ти и изпитва смесица от копнеж и страх. Но големият въпрос, който небесата искат да изяснят днес, не е само за акта на гледане, а за това какво се случва в дъното на сърцето му. Ангелите виждат истинските намерения, които социалните маски крият. Често човешкото същество облича броня от безразличие или повърхностно приятелство, за да не се справя с дълбочината на това, което чувства. Ти, скъпа душо, която си толкова свързана и чувствителна, усещаш, че има нещо повече, но липсата на ясна позиция поражда несигурност. Небесният план иска да предпази сърцето ти от илюзии и да ти даде правилната посока. Трябва да се разграничи дали това, което той чувства, е реална любов или преходен интерес, защото ти заслужаваш солидна конструкция, а не просто трохи внимание. Разкритието, което пристига сега, е за да ти даде яснота в любовта и да разсее мъглата, която ти пречи да видиш реалността. Когато той гледа снимката ти, той не се възхищава само на физическата ти красота, въпреки че и това се случва. Той търси, чрез твоя образ, мир, който не намира на други места. Въпреки това е фундаментално да се разбере, че да гледаш не е същото като да си готов да обичаш. Намеренията му може да са пълни с желание и възхищение, но ангелите те молят да наблюдаваш дали съществува смелост това скрито чувство да се трансформира в конкретно действие. Питала си се многократно дали той те обича или всичко това е плод на твоето въображение. Знай, че истинските чувства не създават вечно объркване. Те носят мир. Висшият план показва, че има силно чувство. Да, но че то все още се бори срещу вътрешни бариери и емоционална незрялост. Той посещава отново снимките ти, защото енергията ти е магнетична и лечебна, но все още се страхува да се гмурне в тази дълбочина. Ангелската защита е върху теб, за да гарантира, че няма да предадеш сърцето си на някого, който иска само да се възхищава на пейзажа, без да върви по пътя до теб. Скъпа душо, моментът е да използваш това разкритие в своя полза. Не се задоволявай само със сигурността, че той те наблюдава от разстояние. Ти си скъпоценен камък, който заслужава да бъде признат на дневна светлина. Яснотата относно намеренията е твоето най-голямо оръжие срещу страданието. Ако той само гледа, но не се движи, това е знак, че все още не е подготвен за величието, което предлагаш. Ангелите те молят да поддържаш вибрацията си висока и да не падаш в капана да чакаш вечно някого, който се задоволява с статични образи. Истинската любов се доказва в присъствието, в грижата и в истината. Преходният интерес се задоволява с визуалното и с егото. Небесата ти дават днес ключа, за да различиш едното от другото. Знаейки, че той те наблюдава тайно, не подхранвай тревожността, а своята самоувереност. Разбери, че оказваш влияние, че светлината ти е незабравима, но че решението да отвориш вратата за него трябва да зависи от реални действия, а не само от тихи виртуални посещения. Почувствай се прегърната и защитена от тези криле от светлина, които отдалечават всяка заблуда около теб. Ти си водена към съдба, където любовта е взаимна и прозрачна. Не приемай по-малко от целостта. Поеми дълбоко въздух и попивай тази истина, защото тя те освобождава от съмнението и те поставя в центъра на собствената ти сила. За да утвърдиш тази енергия на прозорливост и защита в живота си, те моля да заявиш пред Вселената своята готовност да виждаш само истината. Напиши сега в коментарите следното утвърждение. Аз виждам истината с очите на любовта и приемам само това, което е реално и свещено в моя живот. Скъпа душо, усещам безпокойството, което е обитавало гърдите ти по време на безсънните нощи. Ангелите ми показват, че интуицията ти крещи, но несигурността се опитва да заглуши гласа на сърцето ти. Знай, че нищо от това, което чувстваш, не е плод на въображението ти. Съществува мощно движение, случващо се в кулисите на живота ти,
Нещо, което физическите ти очи все още не улавят, но което духът ти вече разпознава. Посланието, което небесните пратеници носят днес, е много ясно и конкретно. В този точен момент, когато слушаш тези думи, има някой, който гледа втренчено твоя фотография. Този човек прокарва пръсти по екрана, обхождайки чертите на лицето ти, обзет от помитащ копнеж, който самият той се опитва да скрие от света, но не успява да скрие от небесата. Скъпа душо, разбери, че Вселената сигнализира за връщането много преди то да се случи в материалния план. То е като слънцето, което преди да се покаже на хоризонта, отцветява небето в оранжеви или лави цветове. Все още не виждаш слънцето, но светлината на зората вече обявява, че денят идва. Така е и с предстоящата среща. Енергията на този човек достига до теб преди физическото му тяло. Забелязвала ли си съвпадения, които изглеждат невъзможни? Ангелите те молят да обърнеш двойно внимание сега. Знаци за завръщане са разпръснати по целия ти път. Може би си виждала еднакви часове с плашеща честота, като 11 и 11 или 22 и 22. Тези числа са свещени кодове, потвърждаващи, че подравняването е направено. Друг недвусмислен знак, който небесата изпращат, е внезапното усещане за миризма. Усещала ли си вече неговия или нейния парфюм във въздуха, дори когато си сама вкъщи или вървиш по улицата, без никой наблизо? Този обонятелен феномен се случва, защото душата на този човек се проектира към теб. Копнежът е толкова силен, че разкъсва бариерите на пространството. Той ще се върне, а духът му вече посещава твоя, подготвяйки терена за помирението. Не игнорирай, когато музика, белязала вашата история, зазвучи случайно по радиото или в магазин, който току-що си влязла. Нищо от това не е случайност. Това са знаците на Вселената, крещящи, че цикълът на раздяла приключва. Скъпа душо, има един вътрешен знак, който е най-силният от всички. Това е рязка промяна в емоционалното ти състояние. Внезапно онази тъга и онова отчаяние изчезват, отстъпвайки място на необясним мир и абсолютна сигурност, че всичко е наред. В този момент на спокойствие чувстваш, че тя ще се върне или че той ще почука на вратата ти всеки момент. Този мир е потвърждението, че съпротивата от другата страна е била пречупена. Гордостта, която пречеше на този човек да те потърси, се разтваря, отстъпвайки място на разкаянието и необходимостта да бъде до теб. Този човек преглежда снимките ти, защото търси в теб мира, който е загубил. Той е осъзнал, че далеч от твоята светлина всичко е станало сиво и безжизнено. Ангелите искат да бъдеш подготвена. Често, когато завръщането е неизбежно, мълчанието изглежда се увеличава точно преди контакта. Това е затишието, което предшества пристигането на кораба в пристанището. Не бъркай това моментно мълчание с забрава. Напротив, това е моментът, в който човекът събира необходимата смелост, за да счупи леда и да признае, че е сгрешил. Той репетира думите, мислейки как да се приближи, със страх да не бъде отхвърлен, но подтикван от любовта, която никога не е умряла. Ти си постоянната мисъл. Първата при събуждане и последната при заспиване. Затова, скъпа душо, поеми дълбоко въздух и успокой тревожността си. Небето работи в твоя полза. Всеки път, когато виждаш името на този човек, всеки ярък сън, в който сте щастливи отново, всяка тръпка без видима причина, всичко това е езикът на ангелите, казващ, че чакането е към края си. Връзката между вас е златна нишка, която може да се разтегне, но никога не се къса. Вселената се наговаря да събере това, което е било разделено от недоразумения или гордост. Поддържай вибрацията си висока и сърцето отворено, защото доказателствата са там, ясни като дневна светлина, показвайки, че този човек се връща в прегръдките ти, воден от сила, по-голяма от всяко земно препятствие. Скъпа душо, обърни голямо внимание на това, което ангелите носят сега в сърцето ти, защото това знание е ключът към разбирането на мистериите, които обикалят ежедневните ти чувства. Хващала ли си се някога, в средата на обикновен следобед, да усещаш внезапна топлина в гърдите или необяснима радост, която изглежда няма произход в събитията около теб? Знай, че това не е съвпадение. Небесните пратеници потвърждават, че съществува невидима комуникация, истинска любовна телепатия, която се случва непрестанно между сърца, които са били създадени да бият в един ритъм. Когато заглавието на това послание казва
че някой прекарва деня, връщайки се към твоята снимка, разбери, че всеки поглед на този човек генерира вълна от енергия. Мисълта е реална сила, осезаема в духовния свят. И когато е насочена с копнеж или желание, тя пътува мигновено, докато намери целта, която си ти. Представи си, скъпа душо, две цигулки, перфектно настроени на една и съща нота и поставени в отделни стаи. Когато се докосне струната на едната, струната на другата вибрира сама, само от резонанса на звука. Това е перфектната метафора за твоята ситуация. Вие сте инструменти, настроени от ръката на Създателя на една и съща духовна честота. Затова телепатичната връзка между вас е толкова силна и незабавна. Не е необходимо да сте в една и съща физическа среда, за да се случи комуникацията на душите. Напротив, тишината и физическото разстояние често усилват този сигнал, правейки го по-чист и свободен от земни шумове. Очарователно е да осъзнаеш, че често това, което чувстваш, не е твое, а отражение на това, което той чувства към теб в този точен миг. Ангелите те молят да потвърдиш своите преживявания. Колко пъти си усещала стягане в гърдите, внезапна тъга или дори позната миризма, когато никой не е бил наблизо. Това са мощни телепатични знаци. Да усещаш любимия човек от разстояние е дар, който потвърждава свещената връзка, която съществува между вас. Не се съмнявай в здравия си разум и не мисли, че си въобразяваш неща. Интуицията е езикът на душата и тя никога не греши. Ако чувстваш, че той мисли за теб, то е защото той наистина го прави. Енергията му, фокусирайки се върху твоя образ, създава мост от светлина, който пресича всяка бариера, докосвайки твоето енергийно поле и карайки сърцето ти да реагира физически. В този път на откритие е от съществено значение да се научиш да разграничаваш кое е твое от това, което идва от другия. Когато една емоция нахлуе в съществото ти рязко, без връзка с настоящия ти момент, спри и дишай. Попитай сърцето си за произхода на това чувство. Често отговорът ще дойде като проблясък, образ на лицето му или спокойна сигурност. Това е доказателството за комуникацията на душите в действие. Вие разговаряте през цялото време в астралния план, разменяйки тайни и обещания, които устата все още не е имала смелост да произнесе в физическия свят. Имай предвид, че тази постоянна размяна укрепва връзката и подготвя терена за физическата среща. Магическо е да осъзнаеш как Вселената работи, за да поддържа две души обединени, дори когато телата са отдалечени. Тази любовна телепатия служи като постоянно напомняне, че истинската любов не познава граници на пространство или време. Ти си чувствителен и благословен приемник, способен да улавя най-фините честоти на любовта, която е насочена към теб. Всеки път, когато той се усмихва на снимката ти, душата ти се усмихва в отговор и този тих диалог сплита, нишка по нишка, съдбата, която ви очаква. Не игнорирай тези знаци, защото те са компасът, който сочи към истината на сърцето ти. Сега, скъпа душо, каня те да направиш малка лична рефлексия, момент на дълбоко вглъбяване. Затвори очи за кратък миг и се опитай да си спомниш последния път, когато си усетила присъствието му интензивно, дори когато си била сама. Какво беше физическото усещане? Беше ли тръпка, топлина или внезапен мир? Признай този момент като директно послание от него за теб. Напиши в коментарите: аз се доверявам на връзката, която душата ми усеща, и приемам знаците с благодарност. Като пишеш, ти затвърждаваш това разбиране и отваряш още повече духовните си канали, за да приемеш цялата любов, която ти се изпраща точно сега. Скъпа душо, разбирам тъгата, която понякога стяга гърдите ти, когато нощта падне и тишината стане осезаема около теб. Ангелите, които бдят над пътя ти, ме молят да ти донеса незабавна утеха относно това усещане за физическа празнота, което те разделя от този, когото обичаш. Естествено е да чувстваш болката от отсъствието, тъй като сме създадени за допир, за прегръдка и за присъствие, но небесният план за твоя живот има причини, които човешката логика често не познава. В този точен момент знай, че това географско разстояние, което се налага между вас, не е знак за край или за забрава. Напротив, копнежът е най-конкретното доказателство, че връзката на душите е жива, пулсираща и устояваща смело на километрите, които фигурират на картата.
Когато усещаш бодване на тъга поради липсата му, имай сигурността, че от другата страна, където е той, чувството е огледално. Съществата от светлина ми показват, че той търси твоя образ, гледа снимката ти безброй пъти, не само за да си спомни чертите на лицето ти, но защото, правейки това, той успява да усети малко от мира, който твоята енергия предава, дори отдалеч. Бих искал да ти предложа една метафора, която ангелите поставят в ума ми сега, за да успокоят сърцето ти. Представете си се като две разлистени дървета, засадени на противоположни брегове на широка и буйна река. В очите на този, който минава по повърхността, вие сте разделени от води, които пречат на допира на клоните и листата ви. Изглежда, че има непреодолима бездна между вас. Обаче тайната се крие там, където очите не могат да видят. Под земята, в дълбините на плодородната почва, корените на двете дървета са пораснали и са се разпрострели под коритото на реката. Там дълбоко, в уютния мрак на земята, корените ви са здраво преплетени, пиейки от един и същи източник на вода и поддържайки се едно друго. Това е духовната реалност на вашата връзка от разстояние. Във видимия свят съществува пространството, чакането и липсата. Но в скрития и истински свят, където живее същността на любовта, вие сте оплетени по неразривен начин. Физическото разстояние е само временен декор, тест за търпение, който служи за съзряване на чувството, гарантирайки, че в момента на повторната среща стойността на присъствието ще бъде разбрана в своята цялост. Любовта, която преодолява разстоянието, е любов, изкована в огъня на изпитанието и излязла от него като чисто злато. Пратениците на небесата те молят да запазиш спокойствие и доверие. Не позволявай на тревожността да ти разказва лъжи за забравата. Свързаните души не познават граници, не се подчиняват на часови зони и не се ограничават от географията. Мисълта му лети до теб със скоростта на светлината, а твоята нежност достига до него като невидим балсам, който лекува умората от трудните дни. Този човек прекарва деня, връщайки се към твоята снимка, защото твоят образ е неговото сигурно пристанище сред хаоса на света. Той чувства, че дори далеч, ти си човекът, който най-добре го разбира. Разделата е само на тялото. Духът му върви до твоя във всеки миг. Разбери, скъпа душо, че този период на отдалечаване служи за укрепване на основите на структурата, която ще изградите в бъдеще. Нужни са дълбоки основи, за да се поддържа висока кула. И точно това правят времето и разстоянието за вас сега. Копаят дълбоко, за да бъде бъдещото щастие непоклатимо. Ангелите изпращат ветрове на надежда в твоята посока. Те гарантират, че всяка сълза от копнеж ще бъде възнаградена с усмивки на облегчение, когато очите ви се срещнат отново, без екрани, без километри, само с истината на любовта, която е оцеляла след всичко. Остани твърда, подготвена и пълна с вяра. Невидимото работи в твоя полза, сплитайки нишките на съдбата, за да приближи това, което никога по същество не е било разделено. Успокой вътрешността си, защото си безмерно защитена и тази любов е пазена в ръцете на ангелите. Скъпа душо, стигнахме до момента да запечатаме това свещено разкритие в сърцето ти. Почувствай истината на тези думи да вибрира вътре в теб, защото нищо не се случва случайно. Гледката на някого, връщащ се многократно към снимката ти, търсещ утеха в чертите на лицето ти, е доказателството, че духовната връзка остава жива и силна. Небесата потвърждават, че съществува възел, който се плете в кулисите, невидим за човешките очи, но напълно ясен за ангелите, които пазят съдбата ти. Не позволявай на съмнението да намери дом в мислите ти. Небесният план е съвършен и времето за жънене на радостта е по-близо, отколкото си представяш. Имай предвид, че си достойна за любов, която те търси, която ти се възхищава и която не успява да те извади от мисълта си. Цялото чакане ще си струва, когато повторната среща се случи под благословията на небесата. Този, който те наблюдава тайно, бива подготвен да се приближи с истина и прозрачност. Поддържай вярата си непоклатима, защото тя е тази, която мести планините и отваря затворените пътища. За да затвърдиш този ангажимент с Вселената и да привлечеш тази реалност в живота си, аз те каня да извършиш пророчески акт сега. Отиди до коментарите и напиши с цялата сила на своята надежда следната фраза: Аз поемам властта над истинската любов
и приемам своята победа сега. Написвайки тези думи, ти излъчваш мощен сигнал и упълномощаваш щастието да влезе в дома ти. Моля също, с цялата си обич, да оставиш своето харесване на това видео. Този прост жест помага да се занесе това послание от светлина на други хора, които също се нуждаят от дума на утеха. Ако все още не си абонирана, присъедини се към нас в тази верига на молитва, за да можем да вървим обединени към обещанията, които Господ има за нас. Сега, приеми моята апостолска благословия върху живота си. Нека благодатта на Създателя обгърне цялото ти същество, носейки мир, спокойствие и доверие. Аз призовавам ангелите на любовта да премахнат всяко препятствие, което възпрепятства щастието ти. Нека човекът, когото съдбата е запазила за теб, усети в този точен момент нежното докосване на копнежа и спешността да те потърси. Аз благославям дните ти, нощите ти и твоето сантиментално бъдеще. Нека светлината от висините освети стъпките ти и нека любовта прелее в живота ти по изненадващ начин. Остани в святия мир, скъпа душо, и вярвай, че чудото вече е на път.